Ce pokažu mu to tamo. Pas, pas. Ja tobi. To se treba, točka, točka. Predagle. Рамба, леко, леко, само не се изправи. Не, гледам! Не, гледам! Не, гледам!
Dajmo. Igre ne po. Ube, bravo. Ruba ste pit vidim. Gde je Borza? Na kore. Ivane trebaš. Kuše, kuše. Borza, Mario. Trebaš men. Bravo, Emile. Vazi. Mati, vamos. Bizić. Дайте се на куто пати. Чуј, тој там, тој там, не го гури тој. Дайте се јо. На коне само. На коне само. Не, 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 не. Придате еден. Коне! Дрго. Добри. Охо! Е, премија. Руба, руба, руба. Не, на коне само, на коне само. Е, со румба с тебе. Макар. Добре, има. Ето, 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 Сабо, сам! Аре, бе! Лечи се у фурата! Иде втори! Браво, Сабо! Чакай, чакай! Юдане остро. Добре са. Хоп. Лошо. Добре, браво, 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 браво. Хайде добре. Добре, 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 добро ниво. Хайде, излезим леко. На корен сам, на корен сам. Бере коса. Юдай от три, тясно. Голя! Там, има! Делегат, че кажеш там? Сам! Хайде, Данчо! Чарваш! Сам! Хайде, бе! Тук,
Ej, to so! Hop! Tekrar!
Добре, нямаш ли ти си на там? Да. Да. Мърдайте! Е! Там сам! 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 Сам. Имаш и назад. Браво! Ай! Ама дай ти не оттай! Бързува, е! Готочи! Центъра ще ти, центъра ще ти! Моля, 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 Браво, браво, Слави, браво на всички! Ай, че стани!
Чакай,
Стегнете бе! Играй напред! Назад има ся! Стопа ми! Идва! Мане, стъпай, стъпай! Ой, ой! Айде назад! Ей! Стигата! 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 Стигата!